A poriadna igra. Si ga, pak je ošte potrebno, si ga sa späť. Onda. Mogu nes. Makar, že za prvý pot je igra. Ja som nesto na pro, onda. The zombie is coming. Ти зомбито. При малко имаше едно с кон на главата. И как се казваше, не знам. На шести от зомбито. Лер Угрес. А така. Ще прави епизод, докато свърши цялата игра. Стана по-бавно. Значи ще има повече зомбита. Но, да зомби... О, имам картоф. За какво не? Walnut. Cherry bomb. О, става бомба на маки. И гръмна направо. Ма тя е за финал, ще я направя. А така. Конус. Де го зомбито с конуса, бе? Ето го, моят приятел. Ооо. Ти зомбито мама кеф това са. Ще ти сложа две. Ще си мой пич. Не. Не знам, ама бях прескочил един епизод. Ама не мисля да връщаш от начало, защото е твърде далеко. Така че това направим ще е епизод. Не знам, не знам. О, да, още не ги попълвам. Три. О, зомбита! О, не! Бати песничката. О, не трябваше да направи бомбата. А, не, дай ми слънчите, не слънчите. Е, това е за тебе, приятели. Бам! А, лопата. Лопата! Шоуве. It's a great. Let's you dig up and plan to make for another plant. И бъде шо. Така, спирам епизода и ще направя нов утре. Довиждане.